Днес в това видео ще научите какво се случва, ако плачете в космоса и защо не трябва да го правите. Защо космонавтите споделят, че често чуват странни звуци и кой ги създава. Как се превръщат в динозаври в космоса и кое ги кара да си мислят това. Откъде идват звуковете в космоса, как изглежда змия в космоса и как са успели да я заснимат. Първите живи същества видели космоса не са хората, а животните. Също така ще чуете истории на космонавтите, които са споделили какво има там горе. Аз съм Айхан Инфая. Това е моят нов видеоклип. Желая ви приятно гледане, приятели. Космосът е нещо мистериозно и примамливо, но също така е и голям риск, опасност и трудност. Случвало се емисиите изобщо да не вървят по план. Реалната опасност започва да заплашва астронавтите, а понякога те са се натъквали на мистериозни обекти и явления, чието произход не може да бъде обяснен еднозначно. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще разберете какви ужаси са видели астронавтите в откритият космос. Крис Хатфилд. Първият човек в историята на Канада, извършил космическо пътуване, е Крис Хатфилд, гражданин на Канада, който е посетил МКС. По време на първото си излизане в космоса през 2001 година, Крис е почувствал силно дразнене в лявото си око и веднага окото му е започнало да сълзи и след това напълно е ослепял. И всичко това е заради условията на безтегловност. Сълзите веднага са започнали да се събират в скафандъра. Канадският астронавт е мислил какво да прави и той е решил да запише видео, където да покаже на целият свят, че не трябва да се плаче в космоса, тъй като сълзите не текат надолу, без гравитация. Така че виждаме голяма нарастваща топка от сълзи. Поради повърхностното напрежение се премества на другото му око. Ако изведнъж нормален човек ослепее в откритият космос, естествената му реакция ще е паника. Но астронавтите са обучени хора. Те знаят всичко, което трябва да се знае за скафандъра. Те се обучават стотици и дори хиляди пъти в различни условия. Крис не се е подал на безпокойство, защото той се е радвал, че въпреки това не е бил лишен от възможността да чува и говори. В контрола на мисията са започнали да се притесняват, че всичко това може да бъде причинено от изтичане на отровен газ в костюма му. От контролния център са посъветвали Крис да почисти системата, за да се изчисти от замърсяването. Инстинктът за оцеляване, разбира се, е подсказал на астронавта, че трябва да се отърве от въздуха в космоса, но това не е била най-добрата идея. Крис е разбрал, че не трябва да губи ценно време и кислород, и той се е върнал в станцията. В космоса могат да се случат различни извънредни ситуации и различни необясними неща. Понякога в орбитата има ефект, наречен ефекта на присъствие, т.е. астронавтите започват да усещат с цялото си сърце, че някой или нещо невидимо ги гледа зад гърба, но малко по-късно това невидимо нещо утихва, после отново се появява. В дълбините на човешкото съзнание се чува само шепот, звучи определен текст, но смисълът му не е приятен. Понеже основната идея, че хората не трябва да бъдат там в космоса, по-добре да се върнат на Земята, възможно най-скоро. Кой или какво шепне на стотици километри над Земята? Някои хора твърдят, че това са просто халюцинации и за такъв шепот астронавтите са говорили многократно, но такава информация обикновено е засекретена. Някои дори предполагат, че са прошепнати от чужди на човечеството представители на планетарни цивилизации. Вероятно такъв ум е използвал и продължава да използва хипноза, понеже възнамерява да изгони човечеството заради пространството, което е овладяло от само себе си. Например, известно е, че Павел Попович, летец-космонавт на Съветския съюз, също се е сблъскал с подобно явление. Той е нямал шанс да види НЛО през живота си, но по време на полета си той е чувал шепот в ушите си и дори успял да различи думите, които са звучали много зловещо. Сякаш някой се опитвал да им каже нещо. Трансформация в динозаври. През 1995 година космонавтът-изпитател, член на Руската академия по космонавтика на името на Циолковски, Сергей Кричевски, е говорил на една от лекциите и е разказал мистериозен феномен, с който хората се сблъскват често в космоса. Говорим за странни космически сънища. Тяхната същност е, че астронавтът внезапно напуска обичайният си човешки образ и се превръща в някакво същество или животно. За този странен ефект са разказали много по-опитни колеги от Сергей, опитвайки се да предупредят за възможни изненади. Например, един от неговите колеги е споделил, че се е превъплатил като динозавър, чувствал се като животно, което се движи на повърхността на непозната планета. А астронавтът е усетил даже кожата на гърба си. Освен това, той е видял и лапите си, мембраните между пръстите, люспите на огромните ногти и също пронизателният си вик. Опитът на Гордън Купър. Гордън Купър е американски астронавт. Участвал в мисиите Меркюри 9
и Gemini 5. Той е последният американец, изпратен сам в откритият космос. Според Купър, той е наблюдавал НЛО в космоса повече от веднъж. Първата среща е била през 1951 година. Полет с ВВС, той и други пилоти са станали свидетели на огромна НЛО армада. Армадата е летяла на много голяма надморска височина. 12 години по-късно, на 15 май 1963 година, космическия кораб Меркюри Атлас 9 е изведен в орбита от ракетата носител Атлас. Гордън е прекарал в космоса повече от 32 часа и през това време е обиколил Земята 22 пъти. По време на последната си 22 орбита, астронавтът внезапно е забелязал зелен светещ обект. Той се е приближавал към капсулата с висока скорост. Обектът е бил много реален. Астронавтът определено го е виждал. Поне станцията е записвала този неидентифициран обект, който се е намирал на западната част на Австралия. Купър е съобщил за инцидента, но след кацането вече не му е било позволено да говори много за този обект. През 2015 година НАСА е изпратила своя астронавт Скот Кели в космоса за 340 дни. Това е било рекордно време за американската астронавтика. Неговият партньор е бил руският космонавт Михаил Корниенко. В определеното време астронавтите са обиколили Земята повече от 5000 пъти и са успели да се възхищават на стотици изгреви и залези, докато са били на борда на Международната космическа станция. Те са имали достатъчно време и ъгли, за да направят много наистина красиви снимки. Скот Кели редовно е споделял в Twitter уловените моменти. През 233-я ден от престоя си на МКС Кели заснема южната част на Индия. През нощта и публикува снимката в Twitter, но хората веднага са забелязали нещо странно в горния десен ъгъл на снимката. Уфолозите и ентусиастите, търсещи извънземни цивилизации, са били просто възхитени. Но какво е било това? Скот или се е опитвал да намекне за съществуването на извънземни, или това е антена, или нещо подобно е влязло в кадър. Какво мислите, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Стигнахме до половината от моят видеоклип. Ако наистина оценявате това, което правя, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Бих ви бил благодарен. Нека сега да продължим отново. Преди почти 57 години, на 18 март 1965 година, се е състоял исторически космически полет. Това е било важен ден за Съветския съюз и за руската космонавтика. Героите на това събитие са Алексей Леонов, заедно с Павел Беляев. Алексей Леонов е станал първият човек в света, който е направил космическа разходка. И така на 18 март в 10 часа московско време космическият кораб Възход 2 е изстрелян от космодрома Байконур. Всичко е вървяло добре, така че веднага след като космическият кораб е влязъл в орбита, космонавтите са започнали да се подготвят за основната част от мисията. Отнело е 11 часа, 34 минути и 51 секунди. Леонов е останал там с него. Картината на космическата бездна, както той по-късно си спомня, го е поразила и очаровала. Съветският космонавт е направил 5 излитания и подходи от въздушния шлюз. След изпълнение на възложените задачи, Леонов е получил команда да се върне. Но дори такова важно събитие в историята не е можело да мине без извънредни ситуации, които да доведат до истинска трагедия. Оказва се, че излизането от кораба е било по-лесно, отколкото връщането. Поради разликата в налягането, скафандра на астронавта е бил силно издут и е загубил гъвкавост. Ръкавиците на космонавта също са се надули. Леонов не е можел да се върне във въздушния шлюз, тъй като диаметърът на люка е бил критично малък. Въпреки многобройните предварителни тестове на Земята, такава ситуация не е била тествана и разработена. Просто не са могли да допуснат подобна ситуация. Запасът от кислород е изтечал, тъй като той може да достигне до 20 минути. Тогава Леонов е решил да действа самостоятелно, за свой собствен риск, и той е решил да облегчи налягането в скафандъра до аварийно ниво. Такъв рязък спад на налягането заплашва живота на космонавта, но той е нямал друг избор. След спешното отслабване той е започнал да се свива. Той не е започнал от краката си, както е било предвидено по инструкции, а от главата. Нервното и физическо напрежение са се усещали до краен предел. Температурата на космонавта се е повишил от налягането и е започнала тахикардия. Общото време за излизане в откритият космос е било 23 минути и 41 секунди, от които 12 минути и 9 секунди Леонов е прекарал извън шлюза. Общата продължителност на полета на Възход 2 е било 26 часа и 2 минути. По време на връщането им към Земята, извънредните ситуации са продължили. Автоматичната система за ориентация се е развалила. От контролния център са ги посъветвали да кацнат в върчен режим. По думите на Леонов, те са избрали да кацнат в гъста заснежена гора в района на Перм. В продължение на 9 часа не е знаела нищо за съдбата на астронавтите. Те скоро са били открити, но поради дълбокият сън са били евакуирани само дни по-късно. И така, тази история са я нарекли първият космонавт паднал от космоса, за който между другото имам по-подробен видеоклип.
Линк за клипа ще поставя долу в описанието. Желая ви приятно гледане на този видеоклип. Освен това, които са видели астронавтите в космоса, има и такива, които са чули много странни звуци, които просто нямат обяснение. Ако искате да ги научите, останете с мен до края на видеоклипа. Глас от космоса. Космосът привлича и плаши едновременно, така че само най-смелите хора стават астронавти. Ако по време на полета нещо се обърка и астронавтът загуби контакт с Земята, той ще бъде напълно сам и безпомощен в центъра на огромната вселена. Всички данни за космически полети са максимално засекретени, но все пак понякога тази информация се разкрива и ние научаваме за невероятни събития, случили се с астронавтите. Понякога радиооператорите улавят странни сигнали от космоса. Така, през 1963 година италианските радиолюбители, двамата братя Батиста, са чули странен сигнал от околоземната орбита. Дешифрирането не е било никак лесно, но все пак са успели да го направят. Те са чули странен женски глас. Говорила е на руски и е молила за помощ. И най-странното е, че тя е била напълно сама в космоса. Двамата братя са предположили, че гласът принадлежи на съветската космонавтка, която най-вероятно се е загубила по време на полета и до космоса. По неизвестна причина. Може би не знаем всичките имена на съветските астронавти, които са били в космоса. Представете ли си, ако това е било таен експериментален полет, който е бил крит от човечеството? Разбира се, че най-лесно е да се каже, че двамата братя може би са измамили, за да привлекат внимание към себе си. Но има едно огромно но. Същият сигнал е бил чут и в Великобритания, в станцията Джодрал Бенк. Въпреки факта, че този запис е публично достояние, никой не е коментирал официално и това дава повод за още повече слухове и шум около този случай. Дали да вярвате или не е дело на всеки един човек, но ние едва ли някой ден ще разберем каква е била истината. Колумбия. Можеш ли да се изгубиш в космоса? Трагичната съдба на екипажа на совалката Колумбия ни убеждава, че това е съвсем възможно. Най-известен член на този екипаж е бил Калпана Чаула, първата американска жена астронавт от индийски происход. Била е красива и безстрашна. Звездите и космоса са я интересували още от ранно детство и тя е мечтаяла един ден да отиде при тях. На 16 януари 2003 година тя, като част от екипажа на совалката Колумбия, тръгва на последният си полет. Злополучната катастрофа се случва на 1 февруари, малко преди края на полета. Въпреки че, както е станало известно по-късно, фаталните щети на кораба са настъпили още на втората минута след излитането. Вибрациите са довели до излитане на плоча от топлоизолационната пяна, която всъщност е облицовката на външният резервоар за гориво. Управлението на полета е фиксирал този факт, но се е надявал, че всичко е наред, понеже по-рано подобни полети на совалки с подобни щети са били много успешни. Второ, вече е било невъзможно да се направи нещо по време на полета. 2 седмици след излитането на совалката, тя се е запалила в небето и 7-те члена на екипажа вече е било невъзможно да бъдат спасени. Змия в космоса. Понякога астронавтите, връщайки се на Земята, разказват просто невероятни истории. Например, бившият астронавт на НАСА Франклин Стори Мъсгрейв твърди, че е виждал странни същества в космоса по време на 2 от своите мисии. Приличали са на змии. Дължината им е надхвърляла 2 метра и през цялото време са били огънати. Тези същества са следвали космическият им кораб, но не са му причинявали вреда. Мъсгрейв е разказал в едно от многото си интервюта през 1994 година, когато журналистът го е попитал какво според него са тези змии, той е предположил, че най-вероятно това са представители на извънземна цивилизация. Мъсгрейв подробно е разказал историята за този невероятен полет, но никой не е взел на сериозно казаните от него думи. Учените обясняват това с халюцинации, тъй като по време на пътуване в космоса често има изкривяване на зрителното възприятие и забавено мислене. Самият Мъсгрейв е сигурен, че е видял змии в космоса, но освен думи, той не е предоставил никакви фото и видеоматериали. Хем. Космическия полет е голям стрес, невероятни претоварвания и усещане за абсолютна самота и изолация от човечеството. Преди Юрий Гагарин да направи първият си полет, никой не е можел да каже какво точно ще е влиянието на космоса върху човешкият ум. Разбира се, никой не е можел да рискува човешкото здраве, просто така. Затова е било решено да изпратят в космоса високо развито и добре обучено шимпанзе на име Хем. Задачите, с които шимпанзето е трябвало да се справи, е да изпълни добре репетираните команди, докато е в космоса, да изгаси една от лампите, когато тя светне, да дръпне един от лостовете след определено време, като по този начин докаже, че е в пълно съзнание. Маймуната се е справила с всичко и се е превърнала в истински герой. Когато Хем се е завърнал на Земята, са го очаквали много лакомства и слава.
Фелисет. Полетът на Хем е бил много важен за науката, защото шимпанзето е доказало, че в космоса съзнанието не се губи и запазва условни рефлекси, но неговият подвиг не би бил възможен без многото други животни астронавти, които са били в космоса преди него и са показали, че полетът може да бъде безопасен за тяхното здраве. За съжаление, не всички животни са получили слава и лакомства след полета. Фелисет е първата котка, излетяла в космоса, но не е имала много късмет. Първо, тя е трябвало да лети напълно неподготвена и необучена. Било е планирано котката Фелисет да бъде изпратена в космоса, но котката е успяла да избяга малко преди излитането и тогава е било решено успешно да го заменят. След успешното излитане и след това кацане, котката е била изучавана в продължение на 2 месеца. Тогава учените са решили внимателно да анализират и проучат как полетът се е отразил на състоянието на мозъка й и затова котката е била евтаназирана. И това беше всичко, приятели. Видеоклипа хареса ли ви? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че я знаете. Ако коментирате видеоклипа, аз отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. А ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, много ви е харесал, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате известия за всеки един качен видеоклип от мен в YouTube. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!